Здравейте, ентусиасти от поредния епизод на тази така невероятна и така популярна поредица Карспотинг. По-запознатите може би ще се седят къде е този замък. Давам още жокери. Това е началото на разходката ми около Нюрбургринг. Само такива работи има навсякъде. Интересни. Имам някакво извращение. Много обичам да гледам размери на гуми. И колко са стрешнати. Тия 20 са от скъпите явно. Ама на корветата, има ли нещо ефтино на корвет всъщност? Модерната версия на корвет с централно разположен двигател. И след корвета продължаваме с какво? С вагаджиите. Спокойно паркирана на аеросмичка. Все едно А3 си караш сигурно. По немските автобани и писти. На фона на този бърнаут преминаваме към моят любим ретро сектор. Поздрав на всички фенове на Shark BMW-тата. Класиката си е класика. BBS 16. Alpina Volan. Ръчна кутия, разбира се. Спортна седалка. Найс. Радва окото. Радва и шофьора. Рязко се прехвърляме на някаква бегачка, паркирана край улицата. Сликове, клетка, камери. Всичко както си му е реда. За едно приятно приключение на ринга. Е46-та също не лъже. Не знам дали се вижда колко е хамелеон. Ако ви харесва такова съдържание, ще се радвам да ударите палеца и да се абонирате за канала. По-късно пак ще напомня. И да не си помислите, че снимам само баварци. Ето ви една италианска меца. Кукла. Все едно е излязла от реставрация. Направо е аптека вътре. Ево на собственик. А някой, ако се интересува от ринга, по-точно Нордшойфе, искам да пише в коментара дали се сеща кое е това място. Край Нюрбургринг. Един много специален гараж и хотел. Също така и специален паркинг. Няма да давам повече жокери. Типична гледка тук са ниските голфчета. Стари, нови. Има за всеки голф маняк. Ето толкова стара. Най-голямата и най-опасната може би писта на света. Чак от праисторията има паметници останали. МД обича да го снимат. И човек, това наистина има дупки в Германия. Как можаха точно в Нюрбург да направят дупки? Срамота. Много приятна разходка.
който не иска да си туши колата, винаги може да се наеме нещо такова за пистата и да раздава газ срещу съответната немалка сума. Но си заслужава, предполагам. Има и белези отсреща с бариерата. Дойдохме с това автомобилче, обаче иска ми се да си тръгнем с това Кайман GT4. А защо не и с друго от същата марка GR. Една страхотна класика 993, последното Porsche с въздушно охлаждане, ако не се лъжа. Много е яко. Бате, това наистина някой да ме ощипе. Еба си зверо. Поздрави на всички перничани. Дай Боже всеки му по един такъв винкел. Както се му реда с парко, клетка. Той от 3/8. Големите спирачки. Изрут. Все едно съм в рая. Само че наистина. Тук мога да вися цял ден на това кръгово. О, не знам, човек. Чувството е все едно си умрял. Видял си се с Свети Петър и ти е казал: ти си ми любимия и сега ще виж какво ще стане. Сънуваш, събуждаш се и си в рая. Това е усещането. И хем си в рая, хем това е входа на зеления ад. Просто е жестоко. Ферари, Порше. Брутални. Просто не е истина. Искам да се опъна една палатка и да живея тук. Легенда до легенда. Интегра, човек. Кога сте виждали за последно Интегра? Готова да полети на зеления ад. Оригиналът. Единичка GTI. С автентичен салон. Готин план. Бате. Баскив. Тук може и без думи. Само слушайте. Не е за аматьори. Просто красота. От различни марки. Мятката излиза за обиколка на ринга. Кеф. Lucky number 7. Още една вечна класика. 2002. VR6 турбо. 450 коня. 4x4. Да му пожелаем една приятна обиколка. Още една Интегра. Не е истина. Драги ентусиасти, това най-вероятно е последното видео от този паркинг. Затова, ако ви харесва, споделете, ударете палеца и някой ден може да се видим тук отново.
карбон. Няма да казвам до нови срещи, защото просто нямам думи. Усещането е брутално.